Здравейте на всички и вие сте на канала Вал4 и сега ще снимаме видео в YouTube на тема лед. Сега е лято и е доста странно да се снима видео на тема лед, но да, сега ще снимаме видео точно на тази тема. Нека да започваме. Така, тук имаме едно купче лед. Както виждате, то е замръзнало напълно изцяло лед. Ако питате колко време беше там, почти 24 часа. Към 20 часа. То беше замръзнало доста преди това, но все пак. Сега мислим, ей тук, да излеем гореща вода. Малко. Нека да почнем да изливаме гореща водичка. Започнахме да изливаме гореща вода и ледът се прасна. И много жестоко започна да се топи. Ще ни трябва, може би, доста гореща водичка. Но за първи опит е доста добре. Нека да налеем още малко, но този път от другата страна. Наляхме още малко гореща водичка и, както виждаме, ледът започна да се разтапя добре. Сега да пробваме отстрани. Наляхме отстрани. Нека да видим видни промени. Както видяхте, изляхме доста вода и погледнете само каква дупка се образува. В това видео ще унищожим изцяло това купче лед. Но за сега, както виждате, с половин бутилка, както виждате, сме го унищожили далеч, не на половина. Сега, както виждаме, тук имаме вода, ледена вода, както и тук се намира нашето купче лед. Нека да полеем с водичка отново. Още веднъж. Нека да полеем водичка. Мисля да поливам само на едно място. Чувам топене определено. О, да. Тук направо има дупка. Да, хора. Ние буквално разтопихме това нещо на две части. Изляхме цялото шише с вода. И както виждате колко сме разтопили, но още няма да спираме. Ще налеем още вода. И напълнихме втората отново бутилката с вода и нека да го полеем наново. Само да намерим къде да поливаме. Мисля ето тук да полея. Разтапяме го бързо. Както виждате, след второто шише, тук сме разтопили голяма част, но още не сме го разтопили цялото. Заради това не знам какво да правя наистина. Това нещо се топи много бавно. Така че ще го продължим да го разтапяме във втората част. А за сега от мен довиждане!